Организаторите, общински на Троян, отправиха покана както към местни производители, така и към земеделци и животновъди от цялата страна, които предлагат пресни биопродукти директно на крайния потребител. Надяваме се, че реконструираният кооперативен пазар, приятната обстановка и удобните щандове ще превърнат това събитие в ежемесечно, а троянци и гости на града ще намират качествени, вкусни домашни продукти за своята трапеза или разсад за двора и градината. Давам думата на господин Росен Веселинов, управител на общински пазари и домакин на събитието. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми потребители, уважаема госпожо кмет, уважаеми колеги от общинската администрация, уважаеми колеги от общинското дружество, честит празник, честита първа пролет! Да сте живи и здрави вие и вашите семейства! И днеска официално даваме старт на този хубав ден на фермерския пазар, първият в Ловешка област, на който производители на биологично здрава храна и фермери имат възможност да представят днес тук пред вас като потребители своята продукция, като се надяваме да стане традиция и всеки месец да организираме такива пазари. Изключително съм радостен, че освен, че даваме обещания, ние ги изпълняваме. Нека да си позволим да се върнем 3 месеца назад. В навечерието на коледните и новогодишните празници тук пред вас обещахме, че в началото на пролета ще откриеме фермерски пазар. И ето, че днес то е факт. Като управител съм изключително радостен, че в община Троян и в Северна България това е първия град, в който ще функционира такъв фермерски и биопазар, и да си пожелаеме той да стане традиция. Браво, браво! Смятам, че това е една сравнително полезна инициатива, на която имаме възможност както потребителите да избират вкусна и здрава храна, така и фермерите и самите земеделски производители да предлагат своята продукция. По този начин малкият и средният бизнес не само от региона, но от страната ще има възможност и да печели и да го подпомагаме. Да подпомагаме родното производство. Ние с колегите от общински пазари, за което искам да им благодаря, заедно с активната подкрепа на община Троян в лицето на госпожа Михайлова и колегите от общинска администрация, считаме, че това е изключително полезна инициатива, на която ще бъдат предлагани продукти с вкус на земя, непроменени през годините от биологични производители и от селски райони. Считаме, че любимият вкус не трябва да е лукс, а да присъства истинската българска храна, да остане и да е неизменна част на всяка българска трапеза. А на община Троян това ще му прилича. На фермерския пазар ще може да намерите различни млечни, месни продукти, сирена, мляко, сладки, сокове от арония, от ябълки, от круши, боб, леща, зърнени храни, продукти, зеленчуци, растения, разсади, замразени продукти, сушени продукти, богато разнообразие. Фермерите и земеделските производители са сложили табели. По този начин вие бързо ще се ориентирате и ще предпочетете традиционния вкус и качество на българската истинска храна. Така че нека да си пожелаем на добър час и успех и да пребъде. Благодаря ви! Каня кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова, за приветствие и откриване на пазара. Скъпи троянци, уважаеми наши гости, честит Тодоров ден, честита пролет! Радваме се, че в първите дни на пролета откриваме фермерския пазар, защото вярваме, че новия общински пазар ще се насища с все повече дейности. Идеята за този фермерски пазар е той да осигурява пряка връзка между производителите от нашия район и купувачите, което надяваме се ще доведе и до по-ниски цени, да ни позволи ние троянци,
които живеем в един чист район, да имаме все повече чисти продукти на своята трапеза и надяваме се пазарът да стимулира още повече земеделски производители да произвеждат продукцията, която нашата земя ражда. А сега с удоволствие и с нетърпение очакваме танците на най-малките троянски танцори да ни е честит пазара, дано производителите и търговците да стават все повече и повече, а ние да намираме все повече вкусни и красиви продукти тук на Централния пазар. Откривам фермерския пазар. За да допълним пролетното настроение, сме поканили малките танцьори от фолклорен ансамбъл Траяна при Народно читалище наука град Троян. Те репетират само 3 месеца, но имат огромното желание да се представят пред вас. Най-малките таланти с ръководител Радослав Бачевски ще изпълнят танца на леса. Веднага след тях на сцената ще видим формацията на напредналите с танц тракийски триптих. Техен ръководител е Татяна Макавеева. Приятно гледане! Thank you.
Благодарим ви. Очакваме ви отново следващия месец, когато вните преди Лазаров ден и Цветница, отново ще имате възможност да посетите фермерския пазар на открито. Пожелаваме ви хубав ден! И така, фермерския пазар беше открит. Ето, виждате. Тук фермерския пазар. Фирма Кюга. Производител Тодор Сисков, 7 метра. По-нататък ще видите яйца, производители на яйца, производители на клубно вкусно сирене, на арония, сокове, билки. Ето, виждате, заповядайте, не го пропускайте. Друг път няма да го. Чак за Лазаров ден. Ето, вижте, семейна фирма му са Поби. Института по ИТЖДЕЙ. Ето, вижте. Ето, виждате тук. Нашите любими яйца. Ето, вижте ги от калейца. Ето, вижте тук. Арония Алайф Агрикалчър също. Ето господин Богдански. Той ще си купи такова. Здравейте, господин Богдански. Тук са произведения от Тахан Халва. Фирмата е Био Ядки Ники ЕОД. А тук е от фермата на Иван Нечев. Семейна фирма от много години, от град Левски. Гледайте. Тук се предлагат кешкавал с боровинки, кешкавал с сливи, страхотно сирене. Здравейте! Поздрави на Левски! Ето тук. Бяло сирене от Money End. Ето, вижте колко интересни и вкусни неща предлагат. Ето, вижте, капучино е козе, мляко, козе сирене, кашкавал. Вижте. Само на секунда. Ето, вижте, предлагат мармалад от чинни сливи, мармалад от шипки, извара. Успех, приятелю! Ето и цветя отгоре, долна оряховица. Ето арония, аз ви казах, ето тук отново мед, ядки, производство на гъби. Ето нашата приятелка Ценка Джамбазова, здравей, кажи здрасти на нашите зрители. Така, ето тук и нашия талисман, жената от Ловеч. Здравей, вижте, те също, без нея не минава пазар. А тук, здравей. А тук е Галя. Галя, здрасти, кажи здрасти на нашите зрители. А така, Недаличева и Галя, те са майсторки, майстор на нечия, майстор. Ето, вижте какво предлагат. Много ви благодаря и успех, Галя. Да, ще купувам дрешка. Ванка е Личева. Забравим имената. Ето, вижте. А това е Хюга. Вижте какви неща предлагат, ако знаете пък тези ръчи какво. Бомбон. Опитахме ги. Балеринки. Ето, вижте. Домашна пекарна Хюга, който не знае, намира се на Лъгът. Здравейте. Намира се на Лъгът. Ето, с това приключихме живото предаване, виждате колко хора има и чувствате всички, повтаряме наново, за Цветница ще има фермерски пазар.